Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И да ви напомня за нещо, което предстои след 4 дни, а именно втората част на влога от морето. Първата вече е с 51 000 гледания и доколкото видях ви е харесала адски много. А пак втората част е дори още по-дива. Там има много повече екшън и много повече действия. За хората, които не знаят, излиза на 10 август в 13.00 във влог канала. Там ни остават по-малко от 700 човека до 100 000. Айде да ги събереме преди да сме качили влога, какво ще кажете? А, и разбира се, ако не сте гледали трейлера... Нека ви кажа нещо. Втората част реално включва моменти след ето това. Имаме диван, имаме дискотека, имаме пияници и още доста. Така че не го изпускайте. И последно нещо преди да сме започнали да разглеждаме видеята. Тъй като на мен регистрацията ми в TikTok е английска и ми излизат изключително малко TikTok-и на български, а знаете, че аз не реагирам на някакви неща с музиката, и като това са авторски права и други разправи, така че ще ви помоля, ако вие намирате интересни TikTok-и, понеже знам, че прекарвате супер много време в това приложение, може да ми изпращате видеа, на които да реагирам в Instagram профилът ми, а него буквално може да го намерите като кликнете на ето това тук. Така че ще очаквам за другият път видеа и от вас. А сега да започваме. Когато си тръгнал да се биеш... Ама те нокаутират преди да си започнал дори. Не. Volkswagen. Das Auto. Топа. Вай, горката количка. Stay. Какво прави това куче? Че е на стойка или? О, спихва се! Stay. Але какво е сладко! Stay. Когато си шофьор на тротинетка, дай му опа! Така става, като се силиш безразсъдно. Между другото, колкото и в момента електрическите тротинетки да са полезни, толкова и проблеми могат да ви създадат. Лично на мен в моя квартал има деца, които имат тротинетки. И не знаят да речем пътните знаци или как да се движат по пътищата. И карам си аз и буквално 5 метра пред мен изкачат две деца, ама са се изсилили така мощно. И ако буквално не се влачах по улицата, тъй като нещо си оправях музиката в колата, 100% или щях аз да ги направя на пастет, или те щяха да се разплёкат в колата ми странично. И разбира се, после кой да е виновен, най-вероятно аз. Надявам се в най-скоро време да се вземат някакви мерки и най-малкото поне да се забранят на по-малки да се карат по улицата ли, аз не знам. Може да напишете какво мислите по въпроса и вие долу в коментарите. Мемето на деня. Херкулес! О, не мога. Това ме разби. Това ще се случи само веднъж и най-вероятно ще стига това видео по-късно, но да, сега ще го кажа. Слушава. Това ще се... Шиш! Когато имаш аниме глас. Полиция! Добре. Охо! Духай! Ехе, това само и духане не беше. Давай! Ама тя колата е с десен блан! Добре! Когато полицая е по-пиян от тебе. Стига, бе, какво гледаме днес? Не мога. А така, дай му! Са накрая ще го оцели него, нали? А не, треньора ще показва. Я да видим. И направо откърти детето. Стига, бе! Това е прекалено. Абе, Ники, какво правиш, бе? Бате, Боби! Бърка в контакта. Стига, бе! Ей, не, той е брутален, той просто е брутален, не мога. Гравитацията съществува, котката, не мисля така.
Спайдърмен, ти ли си? Бай, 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 мръсното куче ме лай. Бай, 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 за това ножа ми винаги стои на бюрото. Взето такива моменти. Бай, бай. Студентка се изръсила за бърза тротинетка, обаче я саботират. Госпожа Емили с тротинетката, която вдига 120. Да чуем нейното интервю. Сме дали 8000 лева за тротинетка, като ще я кара. 8000 лева! Holy fuck! Голфа ми струваше по-малко, бе! Каква е тази тротинетка? Ме с 25 и са при това дига висока скорост и няма как да го карам ще по... Ще карате с по-ниска скорост. Няма как да го карам по-бавно, как гледа? Смалът за движение на такива електрически превозни средства е до 25 км в час. Чули? Да, но това дига до 125. То може да дига и до 200. Дозволено е до 25 км в час. Ето за такива неща ви говоря. Ходи и обясни на тази руса кака, че не трябва да кара по околовръстното. Като те шибна един зад врата, ще видиш. Нали знаете това какво значи автоматично? Трябва да го пробвам с моето куче. Хи-хи-хи-хи-хи. Хера съжалявам много. Като гледам и тази жена май ще го пробва. Така. Мери му главата. Взела е малка диня. Точно и аз имам диня у нас. Леле майко. Добре. Сега трябва да му изрежа още. Получи се. Демит. Хера. Това ще бъде много интересно на хера. Главата е... колкото и умрука ми. Милото кученце. Седи като бабичка с забратки и не знае какво се случва. Риби. Хороскопа днес. Взаимоотношенията с познатите ви ще минат на следващо ниво. Вие пак ще ги мовтите за цигари, но този път вече няма да ви дадат. Така. Заминахте си. Взаимоотношенията с познатите... Няма вече на аванта. Обикновено избягвам да правя TikTok на български, но смятам, че в момента е много интересно. Не смятам, че българските новини ще го отразят, а може... Да, то българските новини, какво нормално нещо са отразили, честно казано. И дори да го отразят, няма да бъде коректно. Да чуем. Това вече може би знаят, но Китай предупреди щатите не стъпват в Тайван. Малко късно за това, Наси Пелоси е пристигнал в Тайван преди около 30 минути. Китайската армия вече е мобилизирана по крайбрежието. Отново американците, после обвинявайте още руснаците, защото не можете да започват всяко едно лошо нещо и после, разбира се, да са невиннички миличките. Изтребители са вече над Тайванския пролив. Според информацията ми вече има изстрелени предупредителни ракети от страна Тайван. Американски изтребители са напуснали базата в Япония. Или базите, нямам идея. Може би Третата световна война е вече факт. Може би не. Аз силно Салам алейкум! При нова информация, веднага ще кача видео. На къде отива светът? Ама като цяло само аз съм се замислил по въпроса, че едва наскоро минаха 100 години от Първата световна война, а все още не са минали 100 години от Втората световна война. В смисъл, ние си мислим за тия войни, че са били далеч в миналото, но напротив, аз все още имам прародители, които са живи и са живяли по това време. Поне за един съм сигурен, за една от прабабите ми, която гони 98 години тази година. Така че може да си направите сметка. А преди това още колко войни е имало. Ние си мислим, че живеем в един спокоен свят, ама далеч не е така. Ей, сега буквално от нищото може да стане една трета световна война. Нищо не пречи. Винаги могат да си намерят причина, ако искат. Все някоя страна ще бъде недоволна. Искам само да припомня, че България сигурно е единствената страна в света, в която да си умен и красив е обида. Тук се търсят други качества. Да си прост, шумен, да мразиш всичко и всички и да налиташ на бой. Искам само да припомня, че България... Точно така. Не си сгрешил. Знаете ли, че имам кола, с която мога да карам с колкото си поискам, без да имам проблеми с полицаи, камери и някакви такива неща? Да, сигурен съм. Колата е Audi A4 96-та година. И не работи километража. А така. Аз къде да знам с колко карам. Така че няма да имам ядове с полицията. Камерите ще разберат, не бой се. Try not to laugh. Леле. Тия бая се опръскаха. Ще експорваме изоставен квартал. Тук има недостроени, е там има строени, които пак са изоставени. Тук имаме една лили. Абсолютно всичко изглежда ново.
Между другото, знаем едни доста яки изоставени места наоколо. Искате ли да направим видеа свързани с тях? Изоставено са все просторите. Това би трябвало да бъде паркинг, но... Това не беше простор, това беше сушилка. Неща. Даже има нещо висящо там. Тук виждаме едно кученце. Тук има заставено детско колело, а ето от... Давай, качвай се и почвай да го караш. Единственото нещо, което не разбирам, защо такива нови сгради са изоставени. Ами, или парите са свършили, или инвеститора се отказал по някое време, или нещо друго е станало. Може да са ги обявили за незаконни, разбира се. Въпреки, че преди това са си изкарали разрешителните, ама да. Стават такива неща в България. Да догледаме все пак. Предполагаме, че в някой живеят, защото има дръвчета, но други изглеждат в много окаяно състояние. Добре, абе, съмняваме, не знам. В баня. Каски. Преспокойно, по принцип, тръби. Бездомни хора могат да живеят там. Просторно на сграда. И лукс тераста. Оу, с панорамна гледка, пентхауса. Тук някой си е хапвал. И явно и много кучко. Ясно. Ние продължаваме да се изкачваме. А вие харесате последната част? Ще експорваме. И накрая горе се покаже най-доброто макаши. Не случайно хората казват, че красотата е в простите неща. Например, когато търсим решение на даден проблем, то може да се окаже най-елементарното. Това, което е точно под носа ни. Да, но аз някак си винаги успявам да намеря възможно най-дългия път към решаването на проблема. Най-сложния. Замислям се, че в моята ситуация може би все пак има нещо просто и това нещо, вероятно, съм самата аз. Не случайно хората казват, че... Когато е негов ред да смени детето. Той сега ще смени детето, нали? Остава да е Софи. Нали каза да е Испания? Памперса, не детето. Е, казвай ги тия неща по-рано. А замина детето. Абе, Львов, бебе, миличкото. Дай му, Жега! Дай му! Яба! Днес много тежка антиреклама на тия Volkswagen. Мултимедията липсва. Лоста излетя. Топ направо. Когато русата кака, настъпва педала. Леко само, че мина ограничението, ей како? Знам за вас обаче, ако момиче ме вози и настъпва така колата, ще ми побеле косата бързо-бързо. Готов съм, чеф. Ко? Това ли приготвя толкова с време? Едно яйце? Това не е яйце. А какво е? Какъв бардак си оставил в кухнята? Заради едно просто яйце. Това не е яйце. Или ми да те запукам с антиенергийния котлон. Това не е яйце. А какво е? Амус Буш от деконструирана селска кокошка, Обумин Витал, приготвена на сувит, имплементирана в калциево магнезиев карбонат. Яба! Демек, превод на български, яйце варено във вода. Нали? Е, вярно, чеф. Харесва ми. Има текстури. Добре си го темперирал. Истински спектакъл. Като рожден ден за очите и непцето. Чинията ти е палитра. Истинска ренесансова картина. Харесва ми как боравиш с термичните обработки. Браво! Браво! Много израсна! Гордея се с теб! Когато просто свариш едно яйце и вече си Господ. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още не забравите, да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме зите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!